Каквото решите вие. Хайде им. Направо се спуках тия гласуват и ево ви правя. Go B2. Ще го карам на пистолет. Flash long, guys. Info. Ай, убикам. Айде, какви ги вършиш сега? Шибаняци се. Да му Иван мама. Да, без да посолама. Бас. Изтрепа ги като кучета, ама за малко да умра. Стрелят на мид, май. На шорт. О, ей, long one. Ай, убил го, ама ме убил. Good night, bro. Айде, заспиват ли само да знам или не заспиват? Оп, добър вечер, добър вечер. Табака. Техаш се табака. Благодаря за фолчето, братлинци. Оста. Така ми се струва. One mid. Mid, guys. Бомбата падна на лонг. Пазете бомбата. Шорт, guys, шорт. Добре, смоук. Ай, нашия как поседна, умря седнал. Опа. То скакна и через това. То спаше на... Да, ще кикват, да. На НАТО е отгоре. Той си Мене- му щота оцели. На то му Колко скъса е главата. Видя ли го нашия? Даде другия, как му скъса главата. Кой? Мей сега последния от тая моторна. Предния. Не, аз нали бях жив. Да. Фак. Тонел, гайс. Бомбата къде е? Бомбата е на бит. Go B, guys, go B. Guys, look, minimap. Hey. Без пари за гранати, топа. Много обичам да не давам пари за гранати, нали знаеш? Това ми е любимото в тази. Колко сме? 6 на 6. Бегинс. Мале, 6 на 6. И то с пистолет се завиш. Senta no revólver que eu posto no Ei, já que é? TikTok. Que é sucesso tu vai ganhar, que é mentira tu vai ganhar. Pra você ter que fazer tudo que os faixa mandar. Пасе, защо активираш режим само за абонати? Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Не, ела на шорта, към шорта. Или отивайте към бо, отивайте.
Mă, mergem в тунел.